Здравейте хора! И днес, както пробвахме червеното, днес така ще пробваме с тях двамата жълтото и зеленото. Като имаме двойно повече, защото да, те ще ядат от тези две бурканчета. Аз направо отварям. Да, и ще ти помогна с другото направо. Да. Ще го отворя. Готово. Това е с Detail, този път не е зелено като червения. Малко е трудно да се отворят. Отворихме зеленото. Така, дай да видим. Има киви, зелена ябълка, киви пак, зелена круша. Аз също ще отворя това с лайм. с елица ще... Може ли лайм? Има и диня, Може ли като лайм? гледам. Да, ето. Значи това е лайм. Вядай. Това ще й дам лайм. Добре, Той ми дава. да. Аз искам да пробвам зелена ябълка. Този път няма да пробвам с зелена круша. Благодарим на Little London, който ни помогна за токсикоиста да го получим. Да го пробваме. Така, аз избрах зелена ябълка. Аз сега ще ги отворя, защото не съм ги отворила. Ти си избрах киви. Аз си взех. Тя вече го изяде. Така, от новото кенче аз вече го отворих. Имаме лимон, Сладки и след това кисели. black cherry, яко, blue raspberry и какво друго има? Това са. Има black cherry, blue raspberry, и watermelon. Преди той да почне да пробва тези, аз трябва да пробвам тези, защото аз не съм ги пробвала. Така че ще дам моята истинска реакция. Петля. Това е с мелон. Не е петля за буркана. Знам бе за И така, аз избрах чери. Добре, но искам първо аз да пробвам ето това и тогава вие ще пробваме всички вече това. Така, аз тези направо си ги запечатвам и си ги слагам там. Това е гадно. Тези двете ги Защото взимам. аз като цяло не обичам Ти кое взе? диня. Диня. Така, аз пробвам зелена ябълка. Не, мелан е... Да, пъпеш. Това е зелената ябълка. Това не е кисело, yes! Знак! Това, което е... Зелена ябълка. Не е кисела. За първи път да оцеля най-некиселото. Толкова съм щастлив. Искам да пробвам и блу Понеже чери, аз ама го изплюх, защото ми е гадно на устата, защото ядох преди малко. ти усещаш на такова напъпеш. Да, верно. Сега време аз да пробвам ето това. Опа, знаеш това се... Може да видам. Имаш ли свое? Ето така сега ще ги... Не. Добре. Аз мисля си взема розово. Това ми е любимият цвят. Върни ми го. Не съм ти взяла. Добре, другите ги привирам. Аз нямам watermelon. Не съм мислила. Слушай съм. Той малко по-рано в клипчето каза какви са вкусове, така че аз няма да ги повтарям. Да. Като едно пакетче хора, тук на училището ние си купихме. Петля, като за мен чепка да писаниш. Твърде кисел. За мен. Това. Black cherry някой друг път. Сега ще пробвам Black cherry ще го пробвам. ягода. Участвам къде пробвам. Пробвай. Аз да ти ми даде. Добре. Така ще пробвам Black cherry. Black cherry. Не, какво ще ми даде? Ще дам жълтото, за има всеки различно. Жълтото е с лимон и най-киселото, моля те. Вземи моето, аз ще Вземи watermelon. Не, аз имам. Така. Като сега... Не, още не го пробвайте. Вие го пробвахте. Много сте зле. Black cherry е много кисел. Като сега аз ще пробвам. Да, хора, изядохме половината бомбони. Да, Тя още не е пробвала жълтото. Сега ще го пробвам на камера. Аз пробвах всички. Черешата е твърде кисела. Харибо, класика. Какво да си взема? Апъл? Green Apple наистина беше едно от най-сладките в Добре, гледайте токсико е зелен, жълт, червен. Остана само лилав. Аз лилав съм яла. Имам. Браво. Сега ще ям ето тази ябълка, която виждам, защото аз тези двата ги яла, аз съм яла всички без тези двата. Наистина. Храница няма я, тя стръгна. Абе аз не ядох, не съм. Това ми е истинската реакция в момента, да съм го яла. Добре. Ето, зелено е.
не е кисело. Между другото, наистина не е кисело. И така, хора, това беше нашето видео. Дано да ви е харесало всичките Toxic Waste-ове, дето пробвахме. Казваш ми колко пари са? Не, няма казваме пари. 30, 40, 50 лева. 50 лева сме похарчили Ете за с жига Toxic горе. Waste. 50 Toxic лева. Waste. Дай ми као, ще я върна след 2 минути. Като сега това беше края на нашето видео и дано да ви е харесало. Сега още ще ядем Toxic Waste, докато ги изядем и следващия път очаквайте ли лавия. Ще го търсим. Ще го търсим много, за да Така, направим бе, видео. Чао! Чао.